И здравейте на всички, аз съм Митко 532 и днес ще правим ревю на Европа 07. И така, да има поредички там на Майнкрафт, виждате, има поредичка на Legendary Pepe, има на Random Craft, Skywars, Ender God, Airborne. На YouTube да си лесно, виждате, има поредичка, преди 3 седмици е този клип. Прави реклами, виждате, на мен е направил, на Magma Gaming, тук на какво да снима. Реклама на G-Zasa TV, реклама на Lash BG и тук има справи интрото, давайте да видим едното. Много да съм за това. Яко е ключето. И интрото е яко. Така някакъв му написал копирвач. Дори е направен интро на Magma Gaming и преди 2 дена е качил клип, който е направил Тумба, който иска да се записва. Вижте. Ето, запис диско, там всички са записали. И така, надявам се клипа да ви хареса, абонирайте се, коментирайте и до скоро.